купуването и продаването на гласове е престъпление. Добър вечер на всички, които имат привилегията да бъдат в свободна зона. С мен Георги Коритаров. Днес, 23 май, е последният ден от предизборната кампания за Европейски парламент. Една кампания, която в България премина по най-необичайния начин. А защо е необичаен? Защото се говореше за всичко друго, само не и за Европа, само не и за функционалното предназначение на Европейския парламент, само не и за възможностите, които този първи вод след приемането на Лисабонския договор, вод за един Европейски парламент, чието правомощия вече са значително повишени, така и не беше обяснен пред българските избиратели и така и не беше популяризирано истинското европейско измерение. Не само по отношение на въпроса как да изглежда Европа и нейните институции в рамките на Съюза, но и какво бъдеще, към какъв средно и далекосрочен образ на Европейския съюз се стремим. На този фон, тъкмо днес, когато всички приключват кампаниите си преди утрешния ден за размисъл, в българския парламент бяха насрочени дебати по поискания четвърти поред вод на недоверие срещу кабинета, този път в сферата на енергийната политика. ГЕРБ като опозиция поиска този вод на недоверие с своите опозиционни аргументи, но и при не чак толкова задълбочено вглеждане и замисляне, всеки средностатистически анализатор би могъл да стигне до извода, че ако българските социалисти, ДПС и техните съюзници от „Атака“ се бяха организирали да изнесат един сериозен дебат с сериозни аргументи и бяха тръгнали на вариант гласуването да стане 24 часа след дебатите, каквото е конституционното изискване, не само биха спечелили този вод, но и до голяма степен това би предопределило изхода на европейските избори в полза на БСП, която би надделяла над ГЕРБ, в полза на Движението за права и свободи, което би надделяло в спора за третото място, и до голяма степен, може би, в полза на политическа партия „Атака“, която би повишила шансовете си за влизане в Европейския парламент. Един смислен дебат, едно поемане на ръкавицата така, че да не се покаже страхливост, както скандираха от ГЕРБ страхливци, страхливци, а да се покаже смелост, спокойствие и професионализъм, да се покаже експертиза. Ако мнозинството, управляващото мнозинство беше показало това, нещата биха се обърнали на 180 градуса срещу опозицията. Само че БСП, ДПС и „Атака“ постъпиха, може би, по най-предвидимия начин. Избягаха от дебат, отложиха събитието за след изборите и по този начин дават невероятен бонус на своите опоненти. Тази вечер ще говорим за християнски ценности и съвременна християн-демокрация. Мой гост е председателката на Християн-демократическата партия на България Ирина Абаджиева-Репуц. След секунди започваме. Добър вечер. Тоест, първо каш и след това ще кажа добър вечер. Всичко е наживо. Така че започваме от каша и след това ще кажа добър вечер. Който не внимава, казва по няколко пъти добър вечер. Добър вечер. Добър вечер пак и добър вечер и добре дошли. И ще започнем с събитието днес. За мен това е много важно и много симптоматично. Ако искаха да спечелят партиите от мнозинството, трябваше да поемат риска и хвърлената ръкавица. Щяха да го преобърнат така, както при източните бойни изкуства използваш силата и ускорението на удара, който ти нанася твоя противник, за да го преобърнеш. Вместо това те избягаха.
Това могат да го направят само ако имат аргументи. Истината е, че те в този дебат явно нямат аргументи. В този дебат щяха да им бъдат зададени въпроси, на които те трудно могат да отговорят, а именно как беше променен договор за Южен поток с руската страна, как така се оказа, че БЕХ е гарант и какви са задълженията, които ако България не изпълни, ще отговаря с активите си на цялата си енергетика и дали всъщност по този начин не е продадена държавата. На кого? На руската страна, разбира се. Нещата не са толкова сложни. Оказва се, че в България има находища, които вече се разработват. Става дума за природен газ и за петрол. Европа търси алтернативен източник на енергия, защото Русия прави политика с газта. И за да бъде Европа свободна от всякакви такива въздействия, тя търси, и това е смисъла на европейската енергийна рамка, тази диверсификация и на доставчиците. България може да се окаже доставчик. Има ли интерес Русия, Европа да има друг доставчик, освен Русия? Очевидно не. Естествено, Русия има нужда само от територия, през която да минат тръбите, които да доставят нейния газ. И от лостове да влияе политически. Да, и да може да го спира. Ако България може да подаде газ, когато Русия го спре, как Русия ще прави геополитика по начина, по който го прави до момента? Трудно. Това е една енергийна война. Истината е, че това правителство не може да обясни защо не е защитило националният интерес на България, която в ситуация, в която се оказва, че има находище, има природно богатство, което може да я направи една от най-важните страни в Европейския съюз в момента и да я направи наистина богата, вместо да го разработва, продава интересите, като изкуствено задлъжнява, изкуствено се поставя държавата в задлъжнялост към руската страна чрез подобни договори. Това е скандално. Ако това нещо беше излезло на дебат преди изборите, не виждам как тази управляваща коалиция можеше да ги спечели. Но знаете ли, аз съм юрист и съм адвокат. В правото се работи с презумпции, защото едно дело трябва да се реши, независимо дали страната бяга от доказателства и дали бяга в спора. Има една презумпция, когато една страна твърди дадено обстоятелство и не представи доказателство, което е вменено в тежест да представи, се счита, че е вярно обратното на това, което тя твърди. Тоест, ако в публичното пространство вече е заявено, договор е подменен, променени са условията, всичко това се изказа многократно. И другата страна, в случая не представи контраргументи, избяга дори от дебата, това означава за всички ни, да, така е. Че са подменени условията на договор. Именно, те не могат да докажат обратното, иначе защо да не влезат? Иначе сте абсолютно прав. Би следвало да влезнат и да спечелят този дебат, но явно не могат. Ако те бяха го направили, ако имаха аргументи, бяха подходили с смелост, с откритост, нетипично спрямо предварителните очаквания към тях, те щяха да спечелят не само дебата, но може би наистина и европейските избори. Но те избягаха. Вижте, това са политици, които осребряват всичко. Всъщност, тяхната амбиция да бъдат в тази власт е абсолютно финансово ангажирана. В Европа европейската политика не си позволява, защото там има ценности. Европейския съюз, за това си говорим и тази вечер за християн-демокрация, те не корумпират и не купуват политици. За съжаление, от изток маниера е съвършено различен. Добре, обаче, ето, например, това събитие, което не знам дали ще му се придаде необходимата голяма медийна и обществена стойност, че управляващото мнозинство избягаха от най-сериозния дебат, който не е само български вътрешно-политически енергиен дебат. Той по смисъла си е европейски дебат. Освен това, по смисъла си е дебат за отношенията на Европейския съюз със страна като Русия. Защото енергетиката засяга не само България, засяга не само Европейския съюз, но и отношенията на Европейския съюз и Русия. Точно. И БСП, ДПС и Атака избягаха от този дебат. Как това нещо би могло да бъде ситуирано спрямо идеята Европейския съюз, европейските избори да бъдат построени като кампания на основата на ценности? Кой би могъл да спечели от това бягство на социалистите и на ДПС от дебат?
Те са организирали вече и резултата от изборите, струва ми се по някакъв начин. Забележете, че най-голямата битка беше за ЦИК, когато се приемаше изборния кодекс. Някакси другите текстове, които бяха съществени за правилата на предизборната кампания, за условията, в които се излъчват кандидати и така нататък, бяха не толкова ожесточено, не се спореше толкова ожесточено за тях, колкото за ЦИК. Ако приемем, че изборният процес като механизъм е абсолютно изчистен от влияние на Централната избирателна комисия, то какъв е смисъл някой да се състезава за политически лобита в ЦИК? Трябваше да бъде една експертна комисия, която чисто математически да обобщи резултати и да организира самото администриране даже. Не организира, да администрира самия процес на избори. Аз не бих се подписал под съмнение, че зависи от ЦИК изборния резултат. И аз не бих се подписала, само че тогава защо беше битката за ЦИК? Заради подозрителността и маниакалността на българите. Аз мисля, че тази подозрителност и маниакалност съвсем не е без основание. И дори самия факт, че се избяга от истинския европейски дебат, от истинския стойностен дебат, а се раздухаха нещата отново, мина се в дребнотемие, мина се в елементарен популизъм. Социологическите агенции направиха своите внушения, тъй като те това правят, трябва да ви кажа, че примерно за да се позиционира Християн-демократическата партия в социологическо проучване, трябваше да плати 30 000 лева, които тя, за да не изпадне в зависимост към никой, не взе от никой и не ги плати. Затова попадна в графата други. Социолозите в момента платено внушават резултата, т.е. подготвят ни за някакъв резултат. Същевременно се водят кампании, които става дума за неща, които изобщо не са нито теми на Европейския съюз, по-скоро са вътрешни проблеми на държавата ни. Масово е така при тази кампания. Нито могат да бъдат разрешени след тези избори по начина, по който се коментират от самите кандидати. Дори не са и вътрешни проблеми, а са изкуствено създадени псевдоказуси. За всичко това аз виждам и нещо много по-страшно. Това подготвя някакси преминаването на държавата ни в друга геополитическа сфера. Каква? Да се скъса връзката с Европейския съюз, да се внушава, че виждате ли, ние не сме носители на техните ценности. Точно заради това Християн-демократическата партия, която представлявам, напукна цялото това внушение се създаде. Аз съм убедена, че българина е интелигентен, има ценности, има морал и мястото му е в Европа и в Европейския съюз. Предполагам, че имаме зрител, доколкото мога да разбера по пропукването в слушалката ми. Добър вечер. Зрител, преди всичко да ви поздравя за това, че напоследък каните интелигентни и красиви жени, които говорят разумно за политика. Но да ви попитам, вие защо смятате, че този дебат, който се провежда във вашето студио, т.е. не дебат, но този тип говорене, който се чува сега, би се чул и в парламента. Нарекохте ГЕРБ опозиционна партия, но вчера се видя, че те с БСП общо взето една тръба ги свързва. Когато стигнаха нещата малко по-надълбоко и малко по-наизток, оказа се, че вие трябваше с ченгел да теглите на сила, да слагате реплики в устата на представителя на дясната, пък вие както ги наричате, че били па и десни ГЕРБ, на дясната опозиция да слагате думи, които той не искаше да изкаже и които той с голям зор каза. И още нещо да кажа във връзка с политическата обстановка и това говорене, за което и вашата любезна и красива събеседничка говори. Говорят ми против вурст. Травестита вурст. Значи, ще ли да ни наложат такива отвратителни европейски практики? И ни ги говорят хората, които са представители на политическите травестити. Според мен тези политически травестити, които с подзнамето на национализма изповядват чисто, то не е русофилство, техните призиви напоследък звучат на руски език. Това е най-разращаващото и най-отвратителното в настоящата действителност и никой, нито журналисти, нито политици, освен едно малко изключение от вашата пещера, не се противопоставят на това. Благодаря, че ме изслушах. Благодаря за това включване. И аз благодаря за милия коментар. Зрителят ни е прав. Вчера бяхме свидетели на много странна комбинация.
представител на БСП Таско Ерменков и Делян Добрев от ГЕРБ. По темата за Южен поток те реализираха стратегически консенсус. С малкия нюанс, че според Делян Добрев този проект може да се реализира, ако бъде приведен в съответствие с европейското законодателство, на което господин Ерменков отговори, но и ние искаме това. И когато ги попитах всъщност как си представят такъв проект като Южен поток да бъде реализиран с партньор, който всъщност е страна агресор, каквато е Русия, която е нарушила фундаментален принцип на международното право, анексирайки територия от друга суверенна държава, и двамата казаха: не сме дипломати, не ги разбираме тези работи. Оттам е извода за сходство в позициите. Една позиция може да е вярна и правилна в един момент и да е точно обратното в друг момент, при друга политическа обстановка. Когато правителството на ГЕРБ започна да говори за Южен поток, то вече знаеше за това находище и знаеше, че правилата на третият енергиен пакет на общата европейска енергийна рамка налагат през държава членка, когато минава инфраструктура, тя има правото да използва тази инфраструктура и за свои собствени за свой собствени износ. Тоест, ние можехме да ползваме Южен поток, за да изнасяме български газ. Това беше явно идеята на правителството на ГЕРБ, да се възползва при прилагането на трети протокол. Но това се случваше преди кризата с Украйна, преди Русия да наруши международното право. Сега вече обстановката е различна. Тогава, когато Борисов говореше за това и когато да сложи темата за Южен поток, Ангела Меркел също и не само тя, изобщо Европейския съюз също търгуваше с Русия и имаше други отношения. Да, но сега? Сега, разбира се, те промениха своята политика спрямо Русия, защото българите, очевидно, някои български партии с огромни пари, неясно откъде, откриват кампаниите си в Москва и на свои митинги, т.е. на свои концерти огромни в НДК се скандира Русия и същите тези партии се считат за националистически. Аз не виждам нито една националистическа партия, която да е всъщност истински за националните ни интереси. Как си представяте християнски ценности и християн-демокрация в това игрално политическо поле? Християн-демокрацията е била винаги в политическото съвремие, ако можем да говорим за съвремие от Втората световна война насам, е била спасителната идея. Никой не си е представил как е възможно след две опустошителни войни да настъпи траен мир. Как ще стане това? Никой не си е представил как Германия след съсипването, което се случва заради Втората световна война, ще се възстанови до такава степен, че да стане дори и водеща икономическа сила в Европа. Християн-демократи направиха възможно и едното и другото. И аз смятам, че точно сега е момента за християн-демокрация в България, защото сега е важно на къде държавата ни ще завие. Надявам се, че все още и Европа на къде ще продължи, защото Европа, за съжаление, е доста проникната от влияния, които са до голяма степен вредоносни. И това, за което говори и зрителя, между другото, за Евровизия се разбра, че най-много гласове са подадени за Вурст именно от Русия, което е интересно, защото и Русия участва в Евровизия и това не е Европейския съюз в тесен смисъл, както се опитва да се представи, първо. И второ, либералните тенденции, които налагат стигане до едва ли не налагане на някакви модели, а всъщност става дума просто за признаване на определени свободи, не са марката нито на християн-демокрацията, нито на Европейския съюз. Това са пропаганди. Пропаганди, които водят държавата ни не в нейния интерес. Въпросът в момента обаче стои според мен така. В състояние ли е християн-демокрацията да подаде спасителната формула, при която Европейския съюз от една страна да съхрани своето достоинство като крупен геополитически субект, от друга страна да се даде идея как да се тръгне към развръзка на украинската криза, и от трета страна самите европейци да си дадат сметка, че имат хоризонт, който вече се вижда, имат някаква визия.
знаят какъв проект след 10, 15, 20 години искат да има. Да, много е важно, защото именно това, че се отстъпи от християн-демокрацията в тесен смисъл, даде възможност на руската пропаганда да използва православието, например. Като че ли в Европа няма християнски ценности. Ма не е така. Европа се създаде и стои върху християнски ценности. Тоест, когато ние даваме повече възможност на либералните идеи да имат връх... Подсказвате ми нещо. Това значи ли, че Русия, стъпвайки върху православието, всъщност конфронтира източното православие, което е нейната деноминация в християнството, то както няма и западно нашата. Православие. Православието е източно. Ясно. Обаче в момента формално имаме католическо направление, което е всъщност, може би, в основата на християн-демокрацията в сърцевината, имаме и тази експлоатация от страна на Русия на православието. Русия няма идеология, а все още има имперски интереси. И с какво на нея и трябва обяснение. Когато идеологията й е изчерпана, за да може да води да бъде по някакъв начин да властва над хората си, за да ги мотивира да стоят зад политика, която очевидно е в разрез с вече общоприети ценности, на нея и трябва нещо. Тя за това стъпва и трябва изкуствен конфликт. И го създава. И когато Европа отстъпва от християнските си принципи, дава възможност, дава въздух за подобен огън. За това Европа трябва да се върне към своите устои. И още нещо важно. Християн-демократите в Европа до ден днешен са визионерите. Хората с идеи и с въображение. Техният кандидат за шеф на комисията Юнкер има една изключително авангардна идея за безусловния базов доход, която е идея на бъдещето според мен и дори е много спорно, доколко тя дори изглежда като че ли лява. Но това е нещо, което той свързва доходите с човешките права. И като има такава идея, и той беше тук, и то при откриването на кампанията на ГЕРБ, как си обяснявате, че ГЕРБ не спомена нито веднъж за тази идея на Юнкер, а дадоха инициативата на левицата да говорят за задължителна минимална работна заплата и други неща, които въобще са неприложими и неосъществими? Сега искате да критикувам ГЕРБ. Не искам. Добре, нека да чуем зрителски въпрос, защото е ясно, че нещата нека те да го обяснят защо. Ако могат, ще го обяснат. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Преди да задам въпроса си, няма да се повторя, няма да правя комплимент с предишния зрител, но слушам този разговор, слушам тези аргументи от една партия, която явно знае какво иска и която чрез и Русица Кешикова, мисля, че те казваше това младо момиче, който беше ваш събеседник и е член на вашата партия, нали, госпожо? Точно така и е втора в листата след мен. Да, и е втора в листата. Значи може да се говори и така. Значи може думите да имат отново смисъл. Имам чувство, че дишам чист въздух. Всяка дума има своето значение, когато говорите вие или вашата колежка. Сега моят въпрос е сега ще се гласува, разбира се, и независимо от важността на самата Европа, тези избори са важни за България. Сега ще се види кой е. Желая ви първо много голям успех, но вие вече го имате, тъй като бяхте забелязани, поне аз ви забелязах с вас изключително представени в един дебат. Не мога да се спомня каква беше темата, нито референдум ли беше или нещо друго. Така че след тези избори, рано или късно ще дойдат истинските избори за българския политически живот, изключително важни. Какво смятате да правите от тук нататък? Не само по отношение на решаване въпроса за сътрудничество между членовете на Европейската народна партия, но ето сега ще се създава една нова дясна партия, доколкото разбирам от господин Алекс. Ще се развие хора, ние ще се развие Ясно. хора. Разбрахме ви, благодаря ви. Просто трябва да имаме време, за да ви отговорим. На къде след тези избори? Между другото, получавате много нестандартни, може би не са и точно комплименти, а оценки.
Благодаря много за тях и аз много се радвам, че получаваме от страшно много хора положителни оценки. Всички казват, ако имате и най-малък шанс, със сигурност ще ви подкрепим. И забелязвам, че се тиражират едни внушения за разпиляване на гласове. Искам да кажа на всички, които ни харесват, страшно много сте. И ако всички гласуваме по съвест, без всякакви колебания и компромиси заради едно или друго, доброто наистина ще е възможно и аз ще съм страшно щастлива да се окаже някаква изненада. Партията с най-малко пари в тази кампания все пак да има успех. Това ще между другото, промени мисленето на обществото. Така, смислите на въпроса е след тези избори на къде и какво мислите за възможно партньорство с бъдеща нова партия на Алекс Алексиев, каквато се обещава да се създаде? Нищо не знам за тази бъдеща нова партия на Алекс Алексиев, освен чувам, че има намерение да създава такава. Ние имаме политическа доктрина, имаме име, което страшно много говори. Ние се стремиме към партньорство, разбира се, с Европейската народна партия, което е семейството на християн-демократическите партии. Нямам нищо, уважавам Алекс Алексиев, той е една изключително ерудирана личност, но как бих могла да кажа нещо за политически субект, който е в съзнанието на един интелектуалец още и още не е роден? Може би по-скоро идеите му са интересни като ядро на такъв бъдещ проект. Той е човек, който може би заедно с вас, вече и вие разпознаваемо говорите по този начин, се стреми да подскаже на България, че трябва да защити националния си интерес, суверенитета си, да създаде енергийна независимост, да скъса нишките на политическа зависимост с Русия. Моля господин Алексиев да се чувства поканен. Аз ще съм много щастлива, ако хора, които мислят като нас, се присъединят, но не трябва да се разбива с много партии. Ако мислим еднакво, нека да вървим заедно. Това е най-доброто. На тези избори обаче, ето казвате, ако всички ваши симпатизанти гласуват бюлетина номер 6, там каквото си изберат вътре, нали, да посочват, но в ролята на ценностен наблюдател ли по-скоро се поставяте на тези избори? Не, в ролята на ценностен участник. Аз се радвам, че получих коментари, че ние сме направили най-разпознаваемата кампания, а всъщност водиме класацията за най-малко средства, изразходвани в тази кампания. Тоест, думите, смисълът има значение и има кой да го чуе. Ама човека го каза, за първи път виждам смисъл в думите от много време. Между другото, ако направя така една аналогия на какво прилича тази партия, това са тези 6-7 човека, които 68 година са протестирали на Червения площад срещу нахлуването в Чехословакия. И всички са ги мислили за ненормални, а историята показва, че са били прави. Тук в това студио и Ирина Абаджиева, и Росица Кашикова говориха по начин, по който показаха, че може да има млади, смели, и то българки, забележете, които да кажат не на агресия, не на империализъм, не на зараждане на нов нацизъм. И в това се оказва, че няма нищо страшно. Аз имам 4 деца и моята амбиция е те да се гордеят от това, че идват от България, където и да отидат по света. Мога само да пожелая все повече и повече такива българки и българи, които имат смелостта и доблестта да говорят каквото мислят. Защото това е смисъла на политиката, нали така? Когато човек е в посветена битка, когато вярва в висши ценности и не се страхува да ги следва, тези битки са само въпрос на чест за него. Ние обаче сме атеистичен народ, поне 1-2 поколения за зла участ отгледани през периода на социалистическата власт. И някак си се затова сме толкова нещастни. Респектирам от това, че вие поставяте първо Бог, след това всичко останало. Човешкото съзнание е устроено така, че ако иска да расте и да лети, няма как да постави нещата по друг начин. А в политиката значението на това е много важно.
И ние започнахме този разговор точно с него. Ако човек има страх от Господ и няма висши ценности, т.е. няма страх от Господ и няма висши ценности, той лесно продава всичко за пари. Ако има страх от Господ, не се ли чувства зависим от собствения си страх? Не е ли заложник на мистиката? Не, напротив, това му дава свободата и смелостта да не се страхува от хора и да не се привързва към материални стремежи. Моралният успех струва много повече, отколкото и най-дебелата банкова сметка. Така мисля аз. Относителни категории са това, морален успех. Само, че едната категория има по-голяма дълготрайност във времето, защото ние не сме само това, което се вижда и човек трябва да е отговорен към душата, която носи, към съзнанието си и към паметта, която ще остави в децата си. Аз имам един дядо, Бог да го прости, който остави светла памет, а е бил политик, бил е кмет в един малък град Кърджали, Петко Калчев се казва. Остави ми такова огромно наследство, състоящо се от страхотно добро име, независимо, че е бил в много тежки времена кмет и нищо друго. Но това за мен струва много повече, отколкото ако ми беше оставил материални неща. Мисля, че и моите деца мислят като мене и за това аз се стремя към моралното наследство, което мога да им оставя. Благодаря ви за участието. Това бе разговора ми с Ирина Абаджиева-Репуц, председател на Християн-демократическата партия на България. Успех на изборите и с ценностите и достоинството на вашите разбирания напред. Благодаря. След пауза за реклами продължаваме с представянето на една разтърсваща книга. Купуването и продаването на гласове е престъпление.